Здравейте, YouTube! Аз съм The Midstriker Semi и днес ще играя една стара игра, сигурно една от първите видеоигри, Sokoban. Sokoban версия 3.1.2. Това е самата игра. Целта на играта е, вие сте това човече, ето виждате. Ето виждате, аз съм това човече. И ето там можете да видите едни блокчета и така нататък. Но всъщност сега трябва да почна от първото ниво. Трябва да започна. Да опитаме да се провалиме. Ако виждате това зеленото е там отдолу, то свършва когато се движиш. И ако свърши напълно, всъщност да рестартираме нивото. Се рестартираме. Save game. Or the previously save game. Аз нямам сейфове. Да рестартирахме цялото ниво. Това не е първото ниво. Само че сега не знам как да го мина. Трябва да помислим. Това е игра на логическо мислене. Ако знаете кой имам предвид. Така. Ако го мръдна, ето мога да го мръдам само тук и тук. Което значи, че няма смутка. Аха, добре. Така, стигнахме тук. Сега мисля, че знам какво трябва да сторя. Това е игра на логическо мислене. Така, едното купче дойде. Сега останалите. Ще мина това ниво. Пип-пип, папа-пип-пип, папа-пип-пип. Така. Тази игра е доста стара. Създадена е 1982 година от един японец. По начин, на който го казвам, звучи смешно. От някакъв японец. Някакъв японец е създал. Вече имам на идея как се минава при левелче. Вече нямам. Чакай. Рестартираме последното движение, което сме направили. Сега останалите блокчета трябва да ги придвижим. Това е от нивата левел пака, наречен Thinking Rabbit. Мислещ заек, за тия, които не знаят какво означава. Така. Почти успях всъщност. Вижте ме! Почти успях. Половината блокчета ги преместих. Целта на играта е да... Вече знаете каква е, обаче има една уловка. Трябва да го направите с възможно най-малко движение на човечето. Което означава, че нямате безкрайни движения. И ако ви свършат движенията, и нивото се проваля. Можете да рестартирате нивото с Alt и R, като ги натиснете по едно и също време, и можете да рестартирате нивото, обаче аз съм точно накрая. Оставаме още едно купче. Имам още доста движения, тъй че... Ето така. И успяхме, приятели. Минахме... Не знам къде го. Рейтинг на нивото бих го рейтнал с 2. О, мамка. Добре, това ще е малко сложно. Ха-ха! Сега обаче...
Упс. Е, е. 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 Издавам странни звуци в момента. Та, на това ниво можем да се прецакаме. Очевидно. Очевидно, че напредваме в играта. Има такива нива. Аз тази игра съм играл много отдавна. И съм стигал до такива нива, дето направо не можа да ги мина. Тогава бях малък. Тогава логическото мислене не беше развито. Сега не знам. След това купче колко много смисъл. Само едно. Дяволите! Прецаках се! Сега какво ще правим? Прецаках се, сега чай малко. Майче има... Не мог... За жалост, блокчетата не могат да се дърпат, могат само да се бутат. Което означава, че... Мамкало. Така... Това скина ли е? И... Кое е това по дяволите? О, това е тема! Тема. Значи ние с коя сме? Ние сме с антикадеска. Не. А what the fuck, аз съм стрелка! Чакайте малко. Коя е нормалната? Box World. Вижте колко различни теми има. Коя беше нормалната? Коя беше? Green Metallic. О, да, това е нормалната. Това е нормалната тема на Сокобан. Какво е това? Original Extra, Modded. Това модове ли са? What the fuck, какво е това? Причина не знам, тая игра е малко сложничка. Чайте, ще опитаме да рестартираме нивото. Така. Значи ние това го створихме вече. Ма този път няма да прецакам. Този път е това, ще гледам да го... Това купче тук ще гледам да го бутна надолу. За да може да мина. Обаче първо ще трябва да направим е така. Пип, пип. О, шит! Стига бе! Прецакай. Така. Добре, това купче минава тук и стига и идва ето тук. Това... Ето тук. След това мина ето тук. После той блок, че... Какво ще го правим? Какво ще го правим, приятели? Какво ще правим сега? Сега ще трябва да направим нещо. Ще трябва да направим нещо по въпроса. Ако го мръдна е тук, ако го мръдна ето тук, какво ще стане ако го мръдна на тук? После няма да мога го мръдна надолу. Ако го мръдна тук, ще трябва да потърся начин да се кача от горната страна. Ще трябва... Чакайте малко сега. Ще се да не прецакаме играта. Трябва да направя нещо. Ама си нямам идея какво. Чакай, опитаме да направим друго нещо. Само че не можем да влезем по друг начин. Ще трябва... Имаме идея. О, малко. Прецаках го. Ново. Преде. Това е малко сложно и е гадно. Добре, това купче тук мадрас. Изчезва така. Така. Да...
Да се опитаме да минем без да бутаме това копче тук. Се опитаме да минем така. Този път не прецаках играта. Бип. Бип. О, шет! Това ще бъде за видеото. Благодаря ви, че гледахте. Аз да ми ставихте. Това беше Сокобан. И до